Добър вечер! Вие гледате референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. Изборите свършиха, мълчанието на първите две политически сили днес беше отчасти нарушено. Коментарът на ГЕРБ остава за четвъртък, когато ще се обявят официално резултатите. Днес говориха вторите по резултат, продължаваме промяната, но без демократична България. Решението им под никаква форма няма да подкрепят кабинет на ГЕРБ. Ще излъчи ли новият парламент правителство? 53% казват не, 36% смятат, че ще има кабинет, а 11% не могат да преценят. Това са данните от специалното допитване на Alpha Research днес за предаването ни. Какви възможности за работещ парламент дадоха резултатите от изборите, кои избиратели гласуваха за друга политическа партия от октомври и кои останаха верни на избора си от тогава? Кой какво спечели и кой какво загуби от всичко това? Данните и анализа следват в референдум. Ето кого поканихме. Добър вечер на доцент Светослав Малинов, ръководител на катедра политология в Софийския университет. Здравейте и добре дошли. Добър вечер на Мира Баджева, журналист и анализатор. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер на доцент Стойчо Стойчев, преподавател по политология в Софийския университет. Добър здравейте. Добър вечер на Радослав Илиев, историк и преподавател в историко-философския факултет в Софийския университет. Да, исторически. Здравейте, здравейте. Любомир Стефанов, преподавател по политология в Нов български университет. Здравейте, добър вечер. Ами време е да започваме. Ще започнем с новината, която дойде в последните часове. Решението на Продължаваме промяната, които казаха, че под никаква форма няма да подкрепят кабинет с мандат или с участието на ГЕРБ. Надявам се, че цитирам съвсем точно. Доцент Малинов, как тълкувате това, че решението беше обявено без то да е, не знам дали е съгласувано, но в отсъствието на демократична България? Всякак може да се интерпретира, но това не е знак, който в момента някой има информация да интерпретира, освен ако я има, трябва да обясни откъде я има. Така че по-добре да се адресира директно към политиците в момента от демократична България. Това не означава, че те утре няма да излязат с по-нюансирана позиция, което пък не означава, че коалицията е под заплаха. Просто Продължаваме промяната, каза на избирателите си, това, което им казваше преди изборите, че ще има правителство с мандата на Продължаваме промяната и ДБ. Всъщност, ако искате да го кажем позитивно, това означава, че в момента нещата вече отиват към втория мандат, който обаче изглежда Продължаваме промяната и Демократична България смятат много сериозно да реализират. И трябва обаче да очакват реципрочни действия от страна на ГЕРБ. ГЕРБ също може да каже, не желаем участие на лидери на изявени политически фигури. Каже ли обаче ГЕРБ, че не желае правителство с втория мандат, ще трябва да повтаряме прогнозите. Мача е свирен. Мира Баджева, не случайно задавам този въпрос, защото днес позицията прозвуча доста категорична. И различно от това, което чухме от Христо Иванов, който написа във Фейсбук, че демокрацията е разговор между несъгласни. Предстои им обща среща. Чие решение ще надделее според вас? Ами, вече прозират някакви разделителни линии между двата коалиционни партньора, но все пак е твърде рано, особено в перспективата на местните избори, тези разделителни линии да излизат наяве. Така че каквито и нюанси да има помежду им, ще има една обща политика, една обща линия. Според мен лека по лека ще бъдат готвени избирателите за нещо след местните избори, които са само след няколко месеца. Това не е някакъв кой знае колко далечен хоризонт, което според мен може да предполага и разделение между тях. Тоест вече е веднъж осъществена целта, защото на тези избори се видя, че в София общо взето може да бъде превзета с лекота. Всички данни от тези парламентарни избори това показаха. Стига да е подходящ кандидата, стига да се води една прилична кампания. София ще бъде отново на градската десница, нещо, което много давно не се е случвало. И според мен тогава вече тези разделителни линии ще лъснат между Продължаваме промяната и Демократична България. Казвате след няколко месеца, което не е чак толкова отдавна, но може би пък
прекалено дълго чакаме. Тук малко няколко месеца, там няколко месеца, времето върви, бюджет няма на държавата. Доцент Стойчев, как тълкувате вие това категорично решение? Смятате ли, че по начина, по който то беше формулирано, може все пак да има някаква промяна в тази категоричност? Не, не мисля, защото Продължаваме промяната. Изградиха своята политическа идентичност и целия си фасон на базата на отрицание на ГЕРБ и на всичко, което ГЕРБ представлява. Всякакъв компромис с това би ги обезличило политически, въобще би ги деперсонифицирало, така че не вярвам да се ревизира тая позиция. Тя е очаквана за мен напълно логична. Още повече, че там големият напън очевидно с София през есента и всякакви компромиси с нежеланието на избирателите да видят своите представители в една коалиция с врага би била така подливане на вода пред тази цел през есента. Дали това е полезно за държавата, аз не знам, но в крайна сметка не са виновни политиците, че такъв е резултата в парламента. Виновни са избирателите. Ние сме изпратили, както се казва, полярен парламент и ние можем да очакваме неполярно решение. Очевидно ще има сблъсък, очевидно биха били преглътнати много трудно всякакъв вид компромиси с участието на другия в общото управление, така че задачата не е просто трудна за решаване, тя е почти невъзможна за решаване, както за Продължаваме промяната и Демократична България, така и за ГЕРБ. Господин Илиев, и след това Любомир Стефанов. Аз мисля, че тук ние говорим около една принципна хипотеза, че задължително трябва да има правителство, тъй като това беше и основният наратив в последните месеци, че така стоенето в дълги периоди на служебно правителство е недържавническо. И съответно политически елит трябва да поеме своята отговорност. Съответно, простата аритметика показва, че единствения начин за стабилно правителство, особено сега предвид всички кризи, свързани с най-вече, разбира се, близкия до нас украински въпрос, показват или поне нашепват, че такова правителство, желано с евроатлантическа, силна евроатлантическа ориентация и най-вече с много по-солидно от 121 депутата, може да има между двете големи крила практически на съвременния български политически терен. Най-общо това, което е либерално-градското в лицето на Продължаваме промяната и Демократична България и това, което претендира за, не би го нарекал консервативно, но тукашно почвеническото или ГЕРБ. Тоест непрекъсно се привижда, че ако трябва да има правителство, то трябва да е между тези две. Ще ми се просто това да го кажем в аванс, защото това, разбира се, не е единствената възможност, но ние говорим априори предзададено с тази идея, че това... Има ли някаква друга възможност, която според вас има идея и възможност за нея? Не, разбира се, че в този електорален състав и с тези резултати не. Но това само просто като една ремарка в началото. От тук насетне стои един главен въпрос. Тези две групи, независимо дали с мандата на първата сила или с мандата на втората, трябва да преминат през три, те са учебникарски етапа, а това е първо терапевтиране, т.е. успокояване на своите електорати от предизборната поляризация. След това, разбира се, повтаряне на това, което трябва да се случи и накрая съобщаване на самото него. Това е. Любомир Стефанов, на коя от трите формации Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ, ще е най-трудно да убеди своите симпатизанти, че трябва да се опита нещо такова, ако разбира се, се тръгне на такъв опит. Кой ще плати най-висока цена, ако това се случи? Всички съвкупно. Всички съвкупно, тъй като, както народа обича да казва, добре са си постлали или добре си постлаха. Като казаха и колегите, и хипотезите, които разсъждаваме, най-лесно излиза да съберем гласовете на първия и на втория. Само че начинът, по който това ще се случи, просто е извън фантазията на всеки един от нас. Защото това, което направиха и продължават да правят или не правят по-скоро, води до, знаете ли, натрупване на мълчание или на недоизказани неща, които могат да бъдат тълкувани и тако и вако. Това създава доста проблеми, тъй като неясното говорене или отсъствието на такова не може да бъде предпоставка за комуникация. И като не си ги казват нещата, в един момент ГЕРБ е много по-лесно изглежда, защото ясно Борисов е фокалната фигура там, партията на Борисов, ГЕРБ е Борисов, Борисов е ГЕРБ. Каквото каже на електората, това би трябвало да стане. Може и да е така, може и да не е така обаче. Тъй като от друга страна този електорат в един момент иска някакъв вид морално възмездие, ако щете за нещата, които му наговориха. Ако не са му направили, но му наговориха. От друга страна пък Продължаваме промяната е абсолютно антипод на ГЕРБ. Тя ги има, защото ги има ГЕРБ. Ако ги нямаше ГЕРБ, нямаше да ги има и Продължаваме промяната. Може би така изглежда.
Аз не стигам до тази крайност, тъй като по-скоро тя ги има, защото Борисов е управлявал 12 години, а не защото ГЕРБ ги има. И в крайна сметка Демократична България. Очакваме от тях здравомислие, защото са го демонстрирали преди. Само че и те знаят цената на това здравомислие. Знаят, че една прегръдка с Борисов води към тотална катастрофа. Стойчев. Искате да кажете, за да заповядайте. Аз мога да предложа някакво решение и някаква формула. Така че просто искам да кажа, ако има време по-нататък, че имам достатъчно въображение да се предложи реалистична формула. Приемам всички неща, които бях казали като трудности, като... но има формула, при която да не се разсъждава наистина за това колко ще е висока цената, а всъщност да се разсъждава дали пък няма да спечелим от такова правителство. Имам предвид първия и втория, да ги наричаме така. Защо да чакаме? Я дайте сега формулата. Не може да стане с мандата на ГЕРБ, не просто защото днес изтичаха и го казаха от ПП, а защото това избирателите на ПП и ДБ наистина няма да приемат, ще им е трудно. Това означава наистина да създаде тази видимост за сътрудничество, която е непоносима. Но след това идва възможност ГЕРБ да подкрепи мандата на ПП и ДБ. Само че ПП и ДБ трябва да предложат кабинет, който да няма ярки политически фигури, да няма лидери, които да олицетворяват тази конфронтация и да предложи не само на ГЕРБ, а на всички партии, да приемат, че ще има работещо мнозинство за постигането на няколко неща. Дневен ред, който съвсем спокойно ще стигне до местните избори. Не знам колко месеца след тях. Това е бюджета. Това са неща, които сме говорили от предишните избори. След което, без да дразни, без да обяснява колко се различават от всички, включително и от ИТАНА, защото ИТАНА, между другото, заяви подкрепа за еврозоната, заяви позиция за Украина, която напълно съвпада с тази на ППДБ, след което да се направи най-важният ход. Фигура на министър-председател, която наистина да бъде обединителна, предварително съгласувана с другите. Ето ви формула. Не е много лесна, но е реалистична. Все пак е стъпила в реалността. Ама започва, да, започва с нещо, което е важно според мен. Лидерите, казахте вие, да отстъпят крачка назад и да не заемат постове. И не само те, а и техните заместници и по-ярките политически фигури. Мира Стойчев. Така е. Аз също мисля, че това е възможна формула, но не съм сигурна в нейната реализация, защото това, което говореха в програмното си интервю преди изборите Кирил Петков и Асен Василев, беше, че те тримата лидери на тази коалиция ще участват в изпълнителната власт. Не си представям как те ще отстъпят сега, защото те не демонстрират особена гъвкавост в нещата, които заявяват в преди избори и след избори последните два пъти. Иначе това, което чуваме тук като формула, вече се така циркулира в пространството. Някои го наричат технически кабинет, други го наричат служебен кабинет, назначен от парламента, а не от президента Радев. Има различни формулировки, но в крайна сметка основното е точно това, че всички лидери трябва да направят крачка назад и да освободят терена, докато се стигне до разбирателство на второ ниво или на трето ниво. Точно реалистично така ли е, доцент Стойчев? Не знам доколко е реалистично. Разбира се, че е възможно, но бих казал, че се измеримо реалистично с това да бъде подкрепен подобен кабинет с първия мандат. Ясно е, че първия мандат ще бъде проблематичен за продължаване промяната особено. Но по същия начин и по същата логика той ще бъде проблематичен и за същия кабинет да мине с втория мандат и да бъде подкрепен от ГЕРБ. Просто защото ГЕРБ ще кажат, ето на, ние втора категория хора ли сме сега тук. След като вие не подкрепихте нашата инициатива, очаквате от нас подкрепата. Въпреки, че те предполагам ще подходят много конструктивно, ще предложат на всички компромиса министър-председател, ще търсят разговори с останалите политически групи. Затова е изключително важно кой всъщност ще модерира тия разговори, ще ги фасилитира, ще ги направи работещи, кой ще бъде посредника между двете големи партии. Защото ако очакваме те самите да се съберат и да постигнат съгласие без някой да ги преведе през този процес, по-скоро няма да получим добър резултат. Въпросът е дали ще бъде образно казвам американския посланник или пък някой достатъчно авторитетен, който да бъде приемлив посредник и за двете страни. Имаше тук и тази теза, Любомир Стефанов и след това Радослав Илиев.
Нашите партньори искат стабилна България и редовно правителство, което да иземе властта от президента и от служебното правителство. Искат добър образ. Тази теза непрекъснато съществува. Плюс, че и политици я повтарят. Някой натиска отвънка партиите, те да загърбят, но те не изглеждат натиснати. Ние ги чуваме, че те продължават да са доста категорични. Първо, те не могат да изглеждат, защото ако изглеждат, няма да имат, разбира се, авторитет. Но има тук според мен едно основно деление в политическите сили, които се намират в парламента. Това е, на пръв поглед, думите, образ и идея изглеждат синонимни, но според мен имат дълбинна разлика. Това е партиите, най-общо ще ги кажем, които имат един общ знаменател. В това тук несъмнено влизат и ГЕРБ, и ППДБ, вече с завоя и ИТН, които искат образ на България. Тоест, България е направила своя избор, той е евроатлантически, с път към еврото. Не случайно мисля, че доцент Малинов каза за това, че и самите ИТН вече са с позицията си про-евро, т.е. про-европейската валута, заявяват принадлежност към този клуб на партиите, на силите, които разсъждават не за идеи за България, а как този наличието на България в сегашната геополитическа ситуация да стане с по-добър образ. В ППДБ това може да се чуе най-ясно, защото те там говорят напрекъсто, нека страната ни да изглежда нормално. Там не се говори идейно, а нормално. Тоест по нормален образ. Нормален външен вид, само за 30 секунди още. Тоест едно обединение на база тези, които имат идея за образ, добър образ на България, защото те, които имат други идеи за България. Най-вероятно ще е някакъв такъв общ знаменател, около който ще се опита да се концентрира такъв именно диалогичен дискурс, който да направи именно различието между тези с идея за образа България и за коренно различни идеи за България, да скрепи тези, които имат идея просто да подобрят образа, за да може да съответно да загърбат именно тези травматични спомени от практически двугодишната борба от 21 година сам. Аз разбирам, че сигурно не е лесно, но честно казано отстрани, беше много странно това, което се случи в изборната вечер. Обикновено, дали гледаме избори в чужда държава или гледаме нашите си избори, политиците намират някакъв начин да кажат на хората: добре, няма да бъде лесно, ние ви благодарим, но ние ще направим всичко по силите си, за да измислим някакво решение. Вие ще видите какво ще е това. Навсякъде вечерта на избори има екзит пол, няма официални резултати, но това е прието като една традиция за първи разговор между тези, които днес са казали, и тези, които днес са избрани или разбират какво се случва. Защо не искаха политиците да кажат нещо на хората, или поне когато се случваше, беше откъслечно и беше по-късно? Мога да бъда коректна и да изборя всички, които го направиха, но всички са гледали телевизии и знаят. Да, ако аз съм пропуснал някой, поправете ме, но само ДПС като че ли казаха нещо по въпроса. Като брифинг, иначе имаше интервюта на Има такъв народ, да, имаше Възраждане, имаше Левицата. Институционализирано партийно представителство, което сяда в оглаве с лидера и с първите политически лица и каза: ето, ние сме тук, ние сме ръководство на тази партия излъчено, което трябва да си каже нещата. Това за мен е много проблематично и е симптоматично за нещата, които се обобщаваме с липса на диалог. Това е едно от нещата, които демонстрират липса на диалог и въобще желание, може би и възможност за влизане в такъв. Защото това е един от белезите на демокрацията. Паднеш, биеш, няма значение. Като си загубил, излизаш, поздравяваш първия, признаваш си. Това означава, знаете ли какво? Че демокрацията е легитимната система, изборите са проведени и резултатът е такъв, какъвто е. Като не ти харесва, чакаш следващия път, отиваш на избори и си го подобряваш. Това създава усещане в гражданите, в общността, че има еднозначна подкрепа за политическата система, която съществува в тази общност, и механизма на изборите е този, чрез който тя се променя като управление, а не нещо друго. Това, което вие казвате, отвънка някой натиска. Не, никой не натиска отвънка. Гражданите натискат политиците да се държат по начина, по който се държат, защото пък те от своя страна са ги удобно радикализирали до това ниво на непоносимост. Ето, хората сега питат къде са политиците, които смело обещаваха мед и масло. Някак си на хората в момента им изглежда, че те са с едни калкулатори и са вторачени от 8,5, след като излезнаха екзит половете, в това какъв процент имат и какво могат да направят, каква роля ще имат в политическия живот с този процент. Аз се опасявам, че коалицията
ПП Демократична България, и то особено имам предвид Продължаваме промяната, всъщност, защото Христо Иванов се обърна към избирателите си и каза много важни думи, но във Фейсбук, нали, не по телевизията. И все пак говореше за това, че да си спомним, че демокрацията е разговор между несъгласни и че трябва да съшиваме прокъсаната тъкан, какво беше на обществото. Но опасявам се, че в Продължаваме промяната нямаше никаква мисъл за план Б. Те имаха само план А. А когато едни политици работят само по план А и изобщо не мислят за план Б, аз много се съмнявам в качеството и способността на тези хора да карат влака. Това е моят голям проблем с тях. Така, заповядайте, доцент. След като се изредихме всички да обясняваме колко са негодни политиците, аз ще се въздържа от това, защото ситуацията е сложна. Аз приветствам... Не, ние не казваме негодни, просто не искаха да говорят. Пак не се държат правилно, пак трябвало да направят едно. Къде е нормата тук? Това да не е нормална ситуация, че да се държат нормално. Приветствам мълчанието им, защото ако бяха се разговорили, подвеждайки се по своите първични импулси, сега може да ви направя прогноза, че ще ходим на избори. Но слава Богу, не мога да я направя. Приветствам мълчанието, защото това всъщност е припознаване, че ситуацията е сложна. И този път трябва да се направи по-голямо усилие за правителство от предишния път, когато всички си отвориха устите в изборната нощ и на сутринта знаехме, че няма да има избори. Те си повториха нещата. Че ще има избори. Тоест, това е добре, че се осъзнава ситуацията, нейната сложност. Имаме заявка от Продължаваме промяната. Тук съм съгласен, че това беше нормална тяхна реакция. Но нека да видим до край какво ще кажат, защото като говорят в края на седмицата, всички тези въпроси, добре за първия мандат, за втория, ще трябва вече да получават ясни отговори. Отговорите не са готови. И не защото няма план А и план Б. Затова се мисли от месеци. Дали? Защото е ясно, че единия ще бъде първи, другия ще бъде втори с малко. Няма абсолютно никаква изненада и нямаше да има, ако ПП и ДБ бяха с 2% отгоре или както сега ще са с 2%. Кой изненадан сега? Може би някой международен наблюдател. Аз мисля, че Продължаваме промяната са много изненадани. Мисля, че... Не са. Добре, нека да си това говори изречението. Лошо за тях, но те са в коалиция. При всички положения, изчакването, макар и безпрецедентно, е за мен добър знак. Кратка реплика. Мира, Стойчев и Радослав. Аз мисля, че те бяха много изненадани от резултатите, че те не очакваха някакви 2-3% отгоре. Те очакваха... Мнозинство. Те очакваха 10-15, дори повече процента отгоре. Те смятаха, че могат да управляват сами в рамките на тази коалиция. И това е не просто неадекватно и нереалистично като очакване. Това е почти налудничево според мен. Нали мога да имам свое различно мнение от вашето? Стойчев. Нямате доказателства, иначе тезата ви е вярна, ако е така. Но не е така. Но аз съм журналист, така че може. Те се държаха самоуверено по време на кампанията. Тук съм съгласен. Но това не означава, че се държиш самоуверено. Си сигурен, злато ли е мълчанието, когато е толкова сложно с близки резултати и с ситуация като тази в момента? То първо е злато в такава ситуация, защото по-добре дали, да не казваш големи думи, след като не може да ги изпълниш. От друга страна, самият резултат се реши в последния момент. Разликата до последно беше малка. При положение, че никой не знае дали ще бъде първи или ще бъде втори, с колко и в кой момент ще се обърнат резултатите, не смятам, че беше проява на малодушие или пък някакъв вид друг политически недостатък, това, че не се изказаха отговорните лица от двете големи политически партии. Сега, разбира се, това произведе друг тип проблем, че вакуумът в изборната нощ беше запълнен от Костадин Костадинов, който достатъчно добре успява всички телевизии, в прайм-тайма достатъчно напоително да разкаже за какво се бори, да затвърди още повече разделителната линия, върху която той работи в обществото, защото тя е друга от тази между ГЕРБ и Продължаваме промяната, от което извлече недвусмислено полза. Радослав Илиев и Любомир Стефанов. Да, вие на кое мнение сте? Аз мисля, че мълчанието е по-скоро опит за или естествения процес на изтрезвяване или отрезвяване след една сугестия, според мен, в която бяха паднали сега. Разбира се, че никой няма доказателства какво са мислили един или друг предизборен щаб, но че имаше усет. Не просто заявка и риторика, а усет за това, че победата ще бъде пълна. И то под пълна, какво ме предвид? Дори да не е с такова мнозинство, което да може да позволи на тази коалиция да управлява сами, самото наличие, ако те бяха на първо място, щеше да спести възможността за това, което при малко Юшин Стойчев каза, а именно
ако те откажат да подкрепят първия мандат на ГЕРБ, то тогава, казвам на нормален език, с какви очи ще поискат подкрепа от ГЕРБ за втори мандат? Ако те бяха дори с малко от на първия мандат, преди факта, че ГЕРБ е така или иначе още предизборно разтворил обятията си и предлагаш подкрепата, която ще им позволи практически релегитимация, връщане в, на масата на, на нормалните партии, а не на партията на статуквото, те това предлагат. Те предлагат подкрепа. Защо? Защото срещу тая подкрепа биха получили легитимация като партия, която участва в евроатлантическия кабинет. И много по-лесно дава такава подкрепа, ако тя бъде реализирана още с първия мандат. Ако обаче сега се получава тази деликатна ситуация, в която тя със сигурност няма да бъде реализирана с първия на ГЕРБ, но как ще се поискат втория? И тук вече има троен проблем. Как ще се разкаже това на господателите на ГЕРБ? Че те не ни искат, обаче ние сега тях трябва да ги подкрепим. Как ще се разкаже, разбира се, на Демократична България и най-вече как ще се разкаже на господателите на Продължаване на промяната, защото ако Демократична България и ГЕРБ все пак имат наративи, които удържат и с които са характерни, било то правосъдна реформа или друго, то Продължаване на промяната имат един основен наратив от анти-ГЕРБ. Има ли значение дали ГЕРБ или Продължаваме промяната, Демократична България са първи или втори при такива резултати, които са с толкова малка разлика? За всеки, който победи, има значение, че е първи. Само една ремарка към това мълчание, дето, което било да. Злато. Мълчанието нагнетата в случая гледаме, поредна серия, ще кажа защо. Аз използвах символния момент, че ситуацията е трудна, както и доцент Малинов каза, тук съм съгласен до тази част, е ясно от една година и половина. Та не е станала трудна вчера или случайно на 2 април вечерта. Това да излезеш вечерта на изборите и да поздравиш хората, които сте подкрепили, да признаеш, че си бит или че си втори, е от значение, пак да го кажа ясно, за института на изборите, демокрацията и легитимността на целия процес. Не, че си втори, че си който и да е. Няма значение, аз говоря принципно. И подкрепяш тази система, тъй като, както и Стойчо каза, накрая остава този народен трибун, господин Костадинов, който излиза и се вихри от името на всички да ни разкаже всъщност какво се е случило и какво не се е случило. И едно оглушително мълчание позволява неговия глас да бъде като ерихонска треба, а това е абсолютно необяснимо, за мен е нелогично. Съгласен съм, но ситуацията е такава, че партиите трябва след като се произнесат, на практика да се произнесат не просто за изборите, а за следващите 6 месеца, може би за следващата година, че и повече. В този смисъл е необходимо да свършат определена работа. Аз това се опитах да обясня. Иначе, защо трябва да си повтаряме основните правила на демокрацията, след което да си припомняме точно в каква ситуация се намираме? Във всеки случай, бих бил съгласен напълно с това, което казвате, защото сега съм само частично, ако някой оспорваше резултата от изборите, ако се чуват подмятания, изборите са фалшифицирани, ние не ги признаваме. Това въобще не се чуе и няма да се чуе. Това обаче, което трябва да се чуе до два дена, е всъщност какво ще се прави. И затова първия и втория наистина не могат да поемат тази отговорност сега и веднага. Можем да ги обвиняваме колкото си искаме, но вие не питахте дали избирателите и изобщо гражданите искат правителство. Ако ние искат сме ги питали много пъти. Искат. Ако искат правителство, тогава трябва да се приеме, че част от усилията за това правителство вече са започнали и в момента това мълчание е част от тях. Иначе съм съгласен с всичко, което може да се казва и за приемането на резултата и така нататък. А между другото, отговорът ми трябва да бъде кратък. С какви очи ще поискат да бъдат подкрепени? Със същите очи, с които ще откажат мандата на ГЕРБ. Със същите очи ще поискат. Сега ще видим няколко графики, които показваме. Те са от екзит пола на Галъп. Интересни са според нас, защото там могат и политическите сили да направят някои изводи. А може би ние да видим, макар че процентите, на които ще сложа акцент, не са кой знае колко високи, но все пак това показва, че хората променят в рамките на 6 месеца подкрепата си. Тоест, може би на тези хора по-лесно може да им се обясни, ако ситуацията е толкова сложна и налага компромиси. Сега ще видим първата графика, която е графиката на Възраждане. Те с над 101 000 гласа повече имаха този път. Акцента, който ще извадя тук, е 10,3% от симпатизантите на Продължаваме промяната през октомври. Тази неделя са гласували за Възраждане. Процентите, които са повторили партията, която виждам, няма да ги коментираме. Те са ясни, вие всички ги виждате. 4% от тези, които са гласували за БСП през октомври, сега са гласували за Възраждане. Следващата графика на Има такъв народ. 9,2% от тези, които са гласували за Продължаваме промяната октомври, сега са подкрепили Има такъв народ.
4,2% от гласувалите есента за ГЕРБ СДС, сега са предпочели ИТАНА. Виждате какъв е процента на тези, които са си преповторили вота. След това продължаваме промяната Демократична България. Виждаме висок процент, както и при останалите преповтаряне на вота. 3,9%, които през октомври са гласували за ГЕРБ, сега са гласували за продължаваме промяната Демократична България. И да видим графиката на ГЕРБ СДС. И тук може да се каже, е върнат жеста. 3,7% от тези, които са гласували за продължаваме промяната през октомври, тогава формациите всички помним бяха отделно. Сега в неделя са гласували за ГЕРБ. Сега и графиката на БСП. Ето виждаме и нея. 6,3% от привържениците на продължаваме промяната през октомври сега са подкрепили и БСП. 4,9% от тези, които през октомври са гласували за ГЕРБ СДС, сега са гласували за БСП. Което е малък процент, но също интересен, тъй като там непрекъснато чуваме от двете страни, че ГЕРБ казват няма да правим конгрес, за да правим общи действия с БСП. БСП също винаги казват, не сме готови на общи действия с ГЕРБ, макар че днес заявиха, че ще разговарят с всички политически сили. Какъв извод от тук, на какво е важно според вас да спрат вниманието си партиите, като се готвят за следващи избори? Не казваме извънредни парламентарни, каквито и да са те. На мен ми прави впечатление първо, че това, което преди малко казах, продължаваме промяната, очевидно, има голям разрив между това, което са очаквали и това, което са получили. Тези 70 000 гласа по-малко, всъщност, което като теглим чертата като отлив в сравнение с предишните избори, вече като отделни субекти, показва, че има разочарование и то никак не е малко. 70 000 гласа никак не са малко. Също беше интересен резултата на около 108 000, мисля, че бяха онези, които са гласували с не подкрепям никого. Оттам също имаше един голям процент от хора разочаровани от продължаваме промяната. Сега това е много интересен завой, как се взима от възраждане, т.е. от продължаваме промяната към възраждане, това, което показахте преди малко, как се преливат тези гласове. Това показва, че това са не много ориентирани в ценностната си система хора, които просто търсят някаква промяна. Но те са били, според мен, преди това избиратели на ИТАНА, когато беше големия възход на ИТАНА. Ето, че сега една част от тях се завърнали отново при ИТАНА. Тоест, има такива блуждаещи електрони, колебаещи се хора. Социолозите казват, почти 25% решават в последните дни, даже 12% в самия ден на изборите. Нашата партия система е силно волатилна. Това означава, че на избори обикновено хората, голям процент от хората, сменят партийните си предпочитания. Какви са мотивите да го направят е съвсем друга тема. Понеже тук виждаме, че много числата са относително малки, това се дължи до известна степен на възможността за мажоритарно гласуване чрез преференция. Понякога човек отива да гласува за даден кандидат, независимо в коя листа е, и това може да го накара, примерно, да смени листата от ПП на Възраждане, защото е видял в онази по-приемлив за него човек. Но генерално това, което за системата може да бъде казано, е, че има отлив от продължаване промяната, той следва някакъв вид разочарование. И то не е разочарование до толкова, че не се случват посланията на продължаване промяната. Това, което госпожа Баджева каза, че тези хора все повече изглеждат откачени от реалността и жертви на собствената си пропаганда в известна смисъл. Кирил Петков вчера, днеска това, което каза, че всъщност изборите са нечестни. Аз така перефразирам неговото изказване. Всъщност той изглежда като един... Да, той говори като човек, който, видите ли, са го измамили на изборите с резултата, защото е трябвало да стане това, което твърдеше преди изборите, да има пълно мнозинство. Факт е, че видяхме много странни сюжети на тези избори. Странни сюжети, но също така имаше един намек, който и аз също го прочетох по такъв начин. Мисля, че трябва по време на кампания да се говори какво ще правиш, като не спечелиш изборите. Но говорим да оставим тези неща. Да оставим... Аз не мисля, че беше правилна идеята да се говори, че ще има голяма победа. Макар че идеята беше, че като се говори така, хората ще се вдъхновят. Това е грешна концепция, тъй като просто в момента имам един от най-опитните електорати в света. Кой е ходил на избори толкова много? Хората знаят партиите, абревиатурите,
Остава само да им се кажат номерата и вече са наясно. Този електората, това е другото, да, обаче членови председатели на секционни комисии, да, не ги научиха тия избори на много. А, това е друга тема. На тях им сменят правилата. Сега, да, изобщо не искаме да влизаме в това, да, че сменят се правилата по време на игра и то се връщат по-тежките неща за сметка на по-леките. Искам само да отбележа, защото в момента наистина, всеки момент, както се казва, до 2-3 дена ще бъдат казани нещата, които ли ще отворят хоризонт към правителство, редовно, или ще затворят този хоризонт и просто ще трябва да анализираме в духа на мрачните прогнози от преди 4-5 месеца. Ето сега тук други предложения от нашите зрители. Ще ви помоля за бърз коментар. Защо не се говори за други възможности? Например, ГЕРБ, ДПС и ИТН за мнозинство и кабинет. Аз искам да добавя нещо от себе си. Говореше се много активно, че парламента ще е със сигурност от 5 партии. В крайна сметка има 6-та. И ИТН не влизаха в прогнозите. По-скоро Български възход и Левицата бяха някъде около, да, бариерата. Сега това, че са 6 и точно тези 6, прави нещата една идея по-лесни или прави нещата още по-трудни? Господин Илиев, кратко, моля. Само просто на предишното да отговоря, защо не може правителството или звучи нереалистично правителството ГЕРБ, ДПС и ИТН. ИТН. Да, така е. Отговорът, което беше казан, като се чуе хартийната коалиция, просто веднага се подчертава, че тези хора, които не биха дали подкрепа на първи, но ще поискат за втори тур, те до някъде имат нуждато и това право. Те се държат като моралните кръстници, в крайна сметка, на това кой е добър и кой не е. И едно правителство, което иска да бъде евроатлантическо в тая критична ситуация, има нужда от тяхната легитимация. Без участието на ПП и ДБ, всяка формат просто ще бъде или хартияно, или урашарски, просто... Любомир Стефанов. Освен това, без БСП, нека само да стане ясно, че те нямат достатъчно процент. Няма достатъчно гласове. Без БСП не съм правила да това изчисление, признавам. Така, да, математиката ни излиза в парламент, числата в един момент важат, тъй като говорим за някаква относителна стабилност. На нестабилност се нагледахме. Видяхме, че не може да се формулира никакво парламентарно мнозинство. Някаква програма, за да се изпълнява. Затова ми е интересно как продължаваме промената и Демократична България ще поискат подкрепа от ГЕРБ на условия, които те предложат, а няма да се съгласят на каквото и ГЕРБ да предложат. Значи това е като същото Борисов да си подава оставката и тогава не може да си говорим с ГЕРБ. Случи ми много инфантилно да кажа, защото когато казваш, че не искаш подкрепа от ГЕРБ и няма да участваш в... Не, че не искаш. Отказваш да подкрепиш и да гласуваш каквато и да е форма на което, означава, че всички останали можеш да преглътнеш и да приемеш. Нали, трябва да чуем това, което се казва и това, което не се казва, защото като говориш, това го има. Втория план на наратива. А за мен е проблематично как партии, които влязат в такива ексцентрични коалиции, ДПС с някой, ГЕРБ с някой, за да излязат числата, после се обясняват въобще изцяло. До тук разглеждане продължаване промяната и техния праволинеен хардкор електорат, който иска да живее в този балон, където нещата са само от тяхната гледна точка. Малко като сценария с Възраждане, между другото, тъй като чухте Костадин Костадинов, какво казва. Ние с никой, защото искаме да се докараме до нас мнозинство. И Кирил Петков, разочарованието, като казва, е горе-долу същото. Ние с никой, защото. Кратка реплика Светослав Малинов и Стойчо Стойчев след това. Не сте съгласен, нали, доцент Малинов, с това, което чувате? Или сте не, съгласен? Това са интерпретации в посока, която просто може да не се осъществи. Аз съм съгласен, но няма ги фактите за всичко това. Нека да поставим нещата на фактологична основа. Между другото, когато давам тази формула, обърнете внимание, да съм казал, че е лесно, да съм казал, че не, ще стане и така. Не, че е трудно. Аз ви казах, че това е единствената формула. Ама само вие други неща сте казвали. Само две думи, за да елиминираме хартиената коалиция. Тя може да стане математически, но тя наистина е саморазрушителна поне за 3 от 4 партии. И в името на какво да го направят? Нека да ви го кажа по обратната логика. За същото стадион. По-добре за ГЕРБ, да, ще бъде да подкрепи втори мандат на ППДБ, отколкото да реализира хартиена коалиция. Съгласни ли сте? Стойчо Стойчев, съгласен ли сте? Ако в тази коалиция влиза БСП, да. Еми тогава моята формула е единствената, да, работеща. Основният морален аргумент на ГЕРБ през последните 2 години беше, че ПП и ДБ реабилитират БСП във властта. Отново я правят нормална партия за коалиране. Бяха в коалиция, точно така. Така че въобще присъствието на БСП и подкрепата на БСП по отношение на такъв тип мнозинство, кабинет е включително проблематична. Гласовете само на ГЕРБ, на ДПС, на Има такъв народ, няма да стигнат, за да мине
кабинет или пък след това да бъде поддържано мнозинство. Но може ли да върнем, по отношение на единствения, само с това завършвам, да. По отношение на единствения работещ вариант, който доцент Малинов казва, много силни съображения има там по отношение на продължаване промяната, за които и за чието симпатизанти съдебната реформа се олицетворява и според мен се изчерпва с търсенето на съдебна отговорност на Борисов. Нещо, което не би било възможно, ако тяхното собствено правителство зависи от гласовете на Борисов в залата. Мира Баджи. Така че дори приемайки подкрепата на ГЕРБ, за тях пак е проблематично това правителство и въобще това мнозинство в Кърна. По повод формулата на доцент Малинов, аз самата преди малко също казах, че това е най-вероятното изобщо възможно решение, макар е всъщност да е малко вероятно като реализация. Но много зависи по какъв начин това се предлага и изобщо се слага на масата. Защото когато те в момента така звучаха, поне пак казвам преди изборите, защото те почти нищо не са казали след изборите, но пак бяха точно толкова категорични в именно отричането на някакви други възможности, то начинът по който сложиха на масата възможността за правителство на малцинството, което е подкрепено от ГЕРБ, безусловно, защото те даже не могат да възпроизведа какво точно беше казано, но нещо, че няма как да не могат доброзорно. Няма начин да няма начин. Не доброволно, а доброзорно да дадат тази своя подкрепа. Това много ми заприлича на начина, по който Слави Трифонов си постави кабинета, когато наспечели и стана първи. Аз не виждам голяма разлика между това да сложиш и да кажеш доброзорно ме подкрепете, без да влезнеш в диалог предварителен и да предложиш приемливи хора, приемлив премиер и така нататък. И начинът, по който всички му отрекоха на Трифонов и кабинета, и начинът, по който го предлага, напълно заслужено, апропо, защото той действително сам си заслужи тази насмешка, защото не предприе никакви действия за преговори. Днеска, докато... Само прилича, като стане, цялата ваша логика ще се разгърне и наистина е правилна. Вижте... Но само прилича, дразни, прилича, но още не е факт. Ама ние не искам можем само да кажа, тук между другото. Това е само факти да коментираме. Избирателите няма да простят. Какво може да стане? Понеже се говори за избирателите. Избирателите на ИТН, част от тях, още една част, между другото, защото една част ги напусна. Още една част ще ги напусне, ако те блокират създаването на правителство, поставяйки неизпълними условия. Защото в политиката, знаете, има условия, които всъщност ги поставяш, ма знаеш, че няма да бъдат изпълнени. Избирателите вече имат усет какво. Такива подмятания, Борисов да си отиде, няма да минат. Мислите, че Борисов няма да участва в кабинета, а това нужно ли е да си от ПП, за да го искаш? Това самия Борисов това е добро начало. Това е добро начало. Това, че негови министри не трябва да участват в кабинета от предишни, примерно финансовия министър, този, онзи, това ще бъде ли приемливо? Ето това е процеса, който ще протече следващите 3 дни. Ето, вижте сега зрителите какво предложение дават. Първо се ядосват, като слушат това, което говорите, защото казват, ма как така, ние сега много е трудно. Например, продължаваме промяната Демократична България, казваха, че има как. Това са явно техни симпатизанти. Така че ние сега искаме да видим това. Други казват, до кога ще се карат партиите, кой е по-велик. Те са длъжни да съставят правителство, ако ще в него да участват хора от всички 6 партии в парламента. И отново темата за програмно правителство, която, не знам, тя се изтърква от употреба. За да има такова правителство, това, че трябва да се намали пред изборното говорене, с поставянето на прословите червени линии, то е невъзможно. Защото всички тия неща, които звучат наистина подобно на първото предложение на правителството на ИТН, и произхождат от идеята, че единственото легитимно правителство в тази страна може да бъде с участие на ППДБ. При тази причина се поставят такива априорни условия. А за да бъде възможно дори такава коалиция с компромиси, с предварителни, то дори не е изказан аргумент, но усет, например, че не може Борисов или негови министри в кабинета, то поне трябва да се намали говоренето, ако не е анти, то поне да бъде в позиция на това, което Христо Иванов публикува, като говорене за намиране демокрацията на общи линии, и диалог, демокрация. Несъгласни, да. Това е някакъв такъв тип опит за създаване на разказ, който може да разкаже експертно, служебно, както искате да го наречете, но някакво правителство, ако
такава е волята на хората. Обратната ситуация на тази, в която се намираме, също е не по-малко опасна. Тогава, когато всички партии участват в кабинет. Защото демокрацията е смислена тогава, когато имаш съдържателна опозиция в парламента, която да коригира какво правят управляващите. Ако всички са на суфрата, образно казано, тогава получаваме един корпоративен модел на управление, в който всеки получава част от баницата и никой не се обажда за това какви безобразия правят неговите приятелчета. Или образно казано, модела, по който се управляваше поред Софиянски, Солищата община и беше известен с този модел, между другото. Че всички са включени и съответно никой не ще да събори ситуацията. Така че хубаво е да има принципна опозиция, хубаво тя да бъде издържана върху принципни аргументи. И е хубаво тези червени линии, когато се поставят, да не бъдат поставени персонално, да бъдат поставени идейно, ако искате, или идеологически, защото така ще бъдат много по-устойчиви, много по-трайни. Например, трайното отделяне на БСП от властта заради прегрешенията, които тя като институция направила, а не като персонални вреди на един или друг неен председател. Това, между другото, би звучало и много по-резонно, ако се приеме като политика по отношение на някаква друга идеология, нали, която един или друг не намират за приложима. Това да се каже, дали, че Борисов не е окей, но неговите хора са окей, бих казал така кьорфишек. Дали. Ясно е, че той ще има влияние върху тия хора. Той, разбира се, че изцяло нови хора ще предложи за министър. Няма да изпрати нито един от старите, нито един от тези в списъка Магницки и така насет. Хората тук сега ще припомнят, че в предишния парламент... Че всъщност тези хора ще бъдат независими от него. Като се говореше за експерти и че лидерите може би е добре да отстъпят, тогава лидерите казват, да, ама тогава аз не мога да покажа на обществото, че нося персонална отговорност. И ние се завъртаме пак в един леко магиосен кръг. Отговорността няма как да е персонална, тъй като избора не е мажоритарен, а пропорционален, да бъдем технически коректни. Освен това, всяко едно правителство е програмно. Дайте да се разберем. Всяко едно правителство е програма за изпълнение. Това дали е политическа, експертна, технократска или някой друг смокинов лист да измислим, всяко едно правителство има програма за изпълнение, така че е програмно само по себе си. Освен това, аз ще говоря за хипотеза, тъй като това, което доцент Малинов казва, не са факти. Това е хипотеза, също толкова спекулативна, колкото и ние тези, които разказваме. Това, защото Продължаваме промяната от самото начало поставя ултимативно единственото възможно нещо от тяхна гледна точка не го прави факт. Защото хипотезата на ГЕРБ е също толкова валидна. Вие подкрепете нашият кабинет, защото искате реципрочно последствие кооперативност да се случва. Нали така? Разчитаме на втори мандат, първия да си го изговорим, да влезем в травматичната фаза, където признаваме резултатите, рефлектираме, смиряваме се, Великденския пост свършва и така нататък. После вие като дойдете, поне сме си казали вече лошо, извадили сме жилото, да намажем смет нещата и да тръгнат нещата да се случат. Ама толкова много акота има тук. Извинявайте, не съм уверен в политическия прагматизъм и здравомислене на Продължаваме промяната. Така е. Само че не става дума за факти от друг този порядък, който обичаме да използваме. Продължаваме промяната, смятат себе си за морално по-чисти, защото те смятат, че 6 месеца не е равно на 12. Това не е факт. Това не е факт. Това е тяхното убеждение, но тяхното убеждение е факт. Такива са, няма да се променят. Те за това са носители на промяната. Иначе щяха да се сътрудничат разумно с ГЕРБ и с ДПС. Тогава Костадин Костадинов би трябвало да е невинен като младенец. Разбира той път изобщо не е помирисвал. Той предлага друга промяна. Той предлага друга промяна. Друг свят, мене, ако питате. Да, руски идея свят. За България. И предлага откровенно. Да, но... Само, че там всички виждаме, че няма да се събере мнозинство. Иначе и той има право да говори по този начин. Така че това говорене може да бъде наказано, може да бъде наградено. Но това е Продължаваме промяна. Сега... А Демократична България явно има ролята да ги закотвя в реалността, защото те са били там и се връщат от там, откъдето Продължаваме промяната, са сега се запътили. Само, че не ми казвайте, че знаете точно какво ще стане, защото това е цялата сложност на ситуацията. Ние не знаем избирателите кого ще накажат и за какво. Аз обаче ви давам единствената работеща формула. Няма нищо по-лесно в България да се обяснява какво няма да стане. О, да, абсолютно. Трудното е да се даде някакъв вариант и да се обясни. Колкото и да е трудно, колкото и да се мрънка, все пак, какво може да се направи, за да стане нещо? Ние в момента сме в предверието да стане нещо. Продължаваме да мрънкаме, че пак нищо няма да стане. Аз отхвърлям този наратив. Господин Илиев, ама вие продължавате да смятате, че колкото и ние да разсъждаваме, каквото и да случи, по-скоро няма да стане нищо. Но хората тук питат, вижте сега. Нормално. А
като нищо сега не стане, да, на всеки следващи избори, партия Възраждане се вдига с една позиция нагоре. И на следващите избори, например, тя ще стане втора и това вече съвсем ще създаде друга картина. А други са супер радикални и казват, знаете ли какво? Удържаме от парите на парламента и за депутатските заплати парите, които похарчваме за избори. И по този начин те ще се почувстват по-дисциплинирани да спрем с тази въртележка. Не, то е ясно, че прагматичният вариант и този, който е някакси изискуем, виси във въздуха като желан и от избирателите, и от ситуацията, и от външни фактори, е този. Аз просто имам едно нещо, което не разбирам, което не е факт, наистина. Ако това е изискуемия вариант, защо към него не се върви дори на антикомунистическа, антипутинска база, но да се върви малко по-умно? Когато се говори истерично и автосугестивно, той не може да бъде реализиран, този вариант за правителство. И това според мен е видимост с просто око. Факта, че те мълчаха, също аз го мислех като позитивен до днешния следобед, тъй като той даваше някаква възможност за успокояване и в крайна сметка за намиране на бавния път, не толкова даже за пускане на мостове. Това е нещо, което мен, ако питате, и двете формации, и ПП, и ДБ, и ГЕРБ усещат. Дори и ПП. А тук има един голям проблем. Обясняването пред електоратите. Не само пред електората на ППДБ, само две секунди още, а и пред обясняването на електората на ГЕРБ за този съюз. Това те могат да го обяснат, че ще се случи, ако не нагнетява до последния момент. Именно като продължение на това, което казва Радо, искам да добавя нещо. Ако погледнем от една неполитологична, от живия живот страна, това, което правят политиците по принцип е някакъв вид ухажване на електората. Електорат е вид жена. Действително е така в метафоричния смисъл на думата. Това може сега да се обвини, че сексистко. Но не, аз съм жена, имам право да го кажа. Така може. Защото има същите характеристики. Нали, ухажване електората, влюбва се, доверява се, после се чувства измамен. Обича ли младите и смелите жената? Обича, точно така. Изобщо харесва, много политици влезнаха през тази врата в българската политика. Един от тях беше Бойко Борисов, апропо, а други са точно Кирил Петков беше носител на тези качества. Но, казвам го защото когато, аз пък не мога да разбера по тези политици, мъже, които се чувстват длъжни непременно да говорят страшно бомбастични обещания. Сега аз веднага ще се оженя за теб и ще ти направя 5 деца. Преди изобщо, защото жените всъщност искаме, това го казвам истина, имам право да го кажа като жена, реалистични обещания. Много повече, отколкото да се напомпа с бравурност една предизборна патетика. Бърза реакция, Стойчев. Ще въздържа, аз съм безпомощен. Вие ще се въздържите. Аз тук само да взема от предишните ребарки няколко така права точка. Действително беше хубаво, че се мълчеше. Някои още мълчат до язък, както се казва, за мълчането, защото те излязаха от проблемата. Това, което казаха, не беше като резултат от дълга нощ на мислене. По-скоро казаха си това, което така или иначе можеха да кажат и в изборната нощ. Не са озрели според мен. Дали това е заради, защото са млади и така нататък, и неопитни, или пък заради някакъв друг вид съображения. Не са озрели според мен за този вариант да тръгнат на сътрудничество и да търсят реализация на парламентарното си присъствие по модела, който господин Малинов предлага, или по някакъв друг модел. Съжаление, те искат или всичко, или нищо и на тая база работят. Ако в демократична България има резерви да ги някакси наистина закотвят и да ги свалят малко на земята, там е надеждата, може би, за нещо работещо. В противен случай, аз съм песимист. Остават ни няколко минути, може би около 4-5. Един въпрос, който е важен, защото при миналия опит да се състави кабинет, той също беше много коментиран. Тогава президента даваше по-дълго време на партиите и така се движеше процедурата, че те да имат възможност по-дълго да провеждат разговори в различни формати, различни кръгове. Всички си го спомняме, да не го повтарям. Сега очаквате президента да направи същото или по-скоро очаквате по-бързо да се движи процедурата, Любомир Стефанов? Аз очаквам той да изпълни обещанието си, което го даде в началото на предизборната кампания и нещата да се движат доста по-ударно. Иначе казано,
може би преди Разпети петък или след Великден да се свика Народно събрание, после да се дава мандата и ако вървим така, хипотезата блокаж, която и аз смятам, че поради различни фактори много мрежелеща се на хоризонта, въпреки че аз съм човек, който иска правителство в тази държава. То точно за да спре тези опити на президента да си играе на последна институция във властта, на върховният суверен. Ударно отиваме не на 2-1, а на 3-1, тъй като един път ще го направим през юли, втори път ще го направим октомври, за да ни стигне времето пак да премислим. Стойчев. Президентът днеска каза, че няма да бъде процедурата и сам си направи оценка, като каза предния път, като дадах дълго време за преговори, какво се случи, нищо не се случи. И така и ние му казвахме, нищо няма да се случи предния път, но така или че той настояваше тогава някакси по негови съображения. Така е президентската власт, надължи обяснения за своите решения, просто издава указ. В тази ситуация не вярвам да бави въобще, което означава, че ако не се постигне съгласие, може би ще бъде ясно още около първия мандат в разговорите, защото тогава ГЕРБ може да излязат с радикална позиция да кажат, че втория мандат заминава както и първия, ако първия не събере подкрепа. Това означава, че е съвсем реалистично да мислим през юли месец за нови избори. Да, аз също смятам, че е напълно реалистично да има избори през юли. Първо Радев наистина каза, днес го слушах внимателно, че няма да бави топката и тук в крайна сметка това е в отговор на всичките обвинения, които бяха спрямо него. Той каза, те всъщност какво получих аз след като се опитах да ги улесня партиите, получих обвинения, че искам да налагам едноличната си власт, така че този път няма да стане така. И това не е в полза на един кабинет, защото те дълго ще се ухажват, както казах преди малко. Тези много толкова раздалечени партньори, на които ние разчитаме все пак да стигна до някакво разумно решение за редовно правителство. Вицент Малинов. Президентът ще изиграе своята роля, но най-вече като обединител на това работещо мнозинство, което ще бъде събрано и около желанието той да не продължава да управлява през служебно правителство. А по-бързата процедура според вас? То обяви, че ще бъде бърза процедурата. А това добре ли ще се отрази на процеса на разговори, който никак очакваме? Защото никак, тези неща не зависят от седмица-две. Или са започнали и са узрели, или няма да станат. Няма да решат две седмици тук въпроса. И предишния път, според мен, нямаше никакво значение дали са седмица или месец, но знаете ли какъв беше смисъл миналия път? Подобно ще използвам метафората на мира. Ами, при нас гляда такава има място не само за показване на повече номера, а и в крайна сметка за легитимация. За печелене на време, за една такава по-голяма обществена разпознаваемост. Тоест, това, което им подари миналия път, е не, разбира се, време да се договорят или не, а възможност да излязат напред и да легитимират и да разпространят още повече своето присъствие. Това сега просто няма да им го подари. Благодаря ви. Искате нещо да добавите ли? Само изречение. Ако наративът пред, как се казва, Демократична България, дайте да преглътнем Борисов, за да спрем Радев работи. Не знам дали ще се работи за продължаване на промяната. Трябва да се говори, биха могли да го преглътнат, но не знам дали са да той е там готови. Да го... Днесен ще има местни избори и ще има на власт редовно правителство. Мира, аз мисля, че продължаваме промяната върват надолу. Това е факт, който просто ще го виждаме все повече и повече на всеки следващ избор. Ще има все по-малко гласове за тях. Ще се свиват бавно, но ще се свиват. Великденско чудо си пожелавам аз и партиите да изненадат гражданите. Той път позитивно. И не забравяйте, че ако има избори, ще цитирам почетния председател на ДСБ Иван Костов, това е последния път, в който те подкрепят такъв тип коалиция. Тоест, това вървене надолу може в един момент и невъзможно да се договорят въобще да постави под въпрос такъв тип коалиция. Много ви благодаря за този разговор. Зрителите знаят, защото следят с интерес. Всичко е ситуативно. Днес имаше новини около Продължаваме промяната Демократична България. Следващите дни и следващите партии ще се завърже явно разговора. Сега ще говорите вие, анализаторите, повече, докато не излезе списъка с депутатите. Понеже много уважавам работата на социолозите, едно кратко уточнение. Когато цитирах графиките, процентите, които казвах, са 10,3% от гласувалите днес за Възраждане на миналите избори са гласували за Продължаваме промяната, но графиките са достатъчно ясни. Публикуване навсякъде в платформите на БНТ, така че вие може съвсем коректно да ги прочетете. Просто когато за кратко време трябва да кажеш много неща, понякога не е толкова точно. Благодаря ви на всички, че бяхте с референдум. Приятна и спокойна вечер.